И здравейте хора, аз съм Иван 335 и днес с мен е Магопис и играем в много як сървър. Да. Здравейте. Ето това тук е админа. Да, ето вижте го админа. Той дропна стъкълце. Това Аз е го ето. взех. Добре, това е админа, много готин човечец, много готин пич, изобще. Добре, да такова ми сърва да го разгледаме. Ето това е спална, така представлява спална, той е много як. Ето информация, тук може да видите цялата информация за сървъра. Това не знам какво е, трябва да питам админа какво ще бъде. Я. Да, тук за евентите. Да, момент, аз също да. Да, той е АФК. Да. През това време, вижте какво има в моя Ender Chest. Това има в моя Ender Chest, но още не ги нося, защото искам да бъдат enchant. Сега ще ви покажа PvP-то тук. Виж колко ларпове има. Drop, Event, Enchant, Fish, Graphic, PvP и Sell. Така, тук ми нещо стои. Дори сега ще ви покажа моята къща. Така. Ето това е моята къща, малко е скромна. Така, върна се. Добре. Това е моята къща, скромна е, да. Това е дворчето. Да, тук имаме и фермички за уид. Да. Обаче тъпото е, че не можем да запалим недър портала с Flint and Steel. Това не знам защо стана така. Не мога да запалим. Добре, тук. Това ни е градинката. Да. Преди малко евента на... това... Админ направи много як евент. Да, той ни е Direction Event. Иначе, вижте какво ни дропна. 3 Golden Аз им показах. Legendary Аз им Apple. показах. Това беше... Добре хора, това, което го видяхте в Ender Chest, беше... Половината беше от евента, дето моментално Да, при и това е тебе. в моя чест. Да, ето виж, това е неговия чест. Опа, чакайте, 9. Имам и си тук за музичка. Да, ако се чуете защо в мен има така ябълка, аз съм си взел една, защото Да, да не да. изгубя всичките, ако умра. Да, това тук е PvP-то, като напишете ла PvP ви спаунва тук. Ти Да обикаляте фонтана. Да имаш стрели? Не, Опа. имам две. Ето тук е PvP-то. Зад оранжевия сант е PvP-то. Ето, това е PvP-то. Внимайте да не паднете тук, защото това е много яко измислен капан. Така. Ето, като положите напред, тук също ще видите, че като минате ето санд, като минат този санд, вече е PvP. Да, ето PvP е. Ето, може да цъпкам и аз го запалях. Аз подпалих теб. Да, не си подпалях. Това тук е някаква дупка. Аз много обичам да има някакви дупки, да влезнеш до PvP. Да, за мина ще му кажа да направи една голяма дупка, защото тук нали няма фал демидж, деме като паднеш да не ти бие демидж. Да. Да направи една голяма дупка и вътре да сложи нали, спанери на зомбита. Да, И същото е PvP и нали на зомбита или на скелети и да може вътре да се бият. И това ще бъде много яко, защото нали ще е хубаво. Няма да е зле. Добре, сега ще идем на LARP, да видим на кой лап да отидем. На LARP Drop Event. Аз отивам на LARP Drop Event, да ги развида. Ето, Drop Event в 8 часа. Така представлява Drop Event. Ние сме нови, от днес сутринта играем. Да, и много Не, всъщност не от днес сутринта, ми от много, как да кажа, отдавна. Ние си стоим тук, имаме си къща диаманти. Да, между другото ще ви кажа, че в този сервер е един от малкото, които харесвам. Да, този сервер е първият, който ме впечатли и беше много як. Да. Нали, играли сме и в други сервери, но не ни такива чак толкова много. Както вижда, в смисъл, Мина, ако види този клип, ще види, че сме ги занемарили, тази поредица ще продължаваме доста дълго, защото сервера е един от най-готините, които сме играли. И сега вижте това, като напишете Lapfish, идвате тук и си ловите риба. Ето тези двамата си ловят риба. Ето сега тук и ловите риба, но аз нямам водица. Аз колко поимам? Мони. $0, не знам що е така. Ето го е админа, ето го там е админчето. Ето го, готини админ. Там е във въздуха. То Lapfish е доста близо до спауна, аз чак сега забелязах. Опа. Ето. Това тук е LARP Enchant, като напишете... Я покажи къде си. Ето.
Това тук е Warp Enchant, като напишете Warp Enchant и да ето да. тук. Ето тук може да енчантите до 30 лева, да кажем кое да енчанти, кое да енчанти след това. Но то по това не става за енчант, верно. Дойде да кажем нещо енчанти до 30 левел, ето енчантите. Ама аз нямам левел. Дойде сега ще видите какво имам. Home XP. Ето това тук ми е XP фермата. Добре, човек, това не знам какво е. Това ми е XP фермата. И общо взето добре направен сървъра. Украсен е хубаво, му е PvP-то така не лаги, защото повече сървъри като съм играл, като тиш на PvP-то ти лаги като за световно. Тук има... Виж сега, като напишете kit FREE, ви дава готини айтеми, но на мен сега не ми трябва, аз просто иска да ви покажа. Тут аз ме си имам, ето админа тук украсява, да го хване в кадър. Как украсява? Вижте го. Той се казва Малчо БГ. Ето тъй. Ако имаш канал в YouTube и го можехме да го проследим. Да, това тук е много яко измислено, курско е, такова яко. Да. Да, това много ме кефи. Да. И общо дето така сървъра си е хипер як, на мен много ме кефи. Да, и мен. Ние му имаме скайпа на админа. И защо много яко. Напишете един коментар, ако искате да сложа AP-то. Не, ти без това го служи, смисъл. Ото ми летна полшанка на това, полшан в XP. Ко бе? Питам го сега как той каза, че ще има ранг ютубър и го питах сега как ще се спечели. Добре. Дано да ми отговори. Да. Ето, и да, виж само какви са енчанти, сега ще ви покажа. Ето, това са енчантите. Мен ме кефът. What? Тя нубчета се бият с Ето, виж на бутушите. Вижте се едно. Да, само дето нямам... имам тук 7 диня. Да, после само си поинщиста инвенторито. Аз не обичам да ми е разхвърлено инвенторито. Опа, чакай, това не ми трябва тук. Значи, аз съм си го наредил е така инвентаря. Значи, оръжията, най-отпред храната, после дървото и безполезните айтеми. Значи съм много яко е станал. Не, той админа трябва да го направят админ и билдър в едно. Да. Всъщност, това не знам как му е хрумнало да е с зелени, с такива карти са зелени и с това. Аз по принцип бих го Добре, ела да направил. завършим клипа. А къде? Не знам. Айде да го Чакай, аз завършим ще пиша тук на- в тази количка. Абе, да, този клип. Чакайте. Да, извинете за това. И добре. И добре хора, това беше от мен Иван 335. Надявам се да ви хареса този клип. Абонирайте за мен, пишете много коментари и ще завършим този клип с админа. И аре, чао, дано сте ми харесали клипа. Чао, довиждане.